Здравейте, аз съм Чокочип 204, но днес съм с Nemo 345. Сега ще ви покажа как се прави... как се прави камин. Изберете някакъв блок, обаче без дърва, защото огъня, знаете, че ще подпали дървото и ще стане лошо. За това ще ви трябват някакъв блок, освен дърво, glass pane, панел, стъклен панел, или ако не сте на 1.7.2, защото glass pan има го само на 1.7.2. Ако сте на 6.4, само glass, т.е. такова. Netherwork, блок от ада и Find and Steal, запалка. Намерете, ако сте се построили къща, ето така, правите 1, 2, 3 майче бяха, така, 4, ето така и така. Зад, само ето така. Ето така изглежда отгоре. Тук изкопава за 2 дупки точно под ето това. Слагате Netherwork. Такъв панел. Или пък ето така стъкло. Аз ще сложа ще го направя ето така. Може малко да пуска си така, като пъжа. Айде тук ще направим. И запалвате. Netherwork, защото никога не гасва, освен ако вие не го гасите. И ето така. И ето я вашата камина. Това е вашата камина. Тук се построявате така къща. И така личи, това са купчета. Може тук да сложите някакво купче. Така, ето така. Каминка. Хубава камина. Ето това беше от мен. Nemo 345. Много ме къс клипа, ама като толкова малко. Така, благодаря, че ме слушахте и ме гледахте. Ще се видим отново. Оле, съм 3 минути. Добре, така ще се видим отново. До скоро.